Добър вечер, уважаеми зрители на телевизия Алфа. В първата част на преданието ще си говорим за това какво се случва в Сирия. При мен е Мохамед Ибрахим, председател на Асоциацията на сирийците България. Добър вечер. Добър вечер. Благодаря за поканата. А, господин Ибрахим, от началото на годината Турция така категорично и всеки ден ни убежда, убеждава, че ще да освобождава Сирия от терористи. А освен това стигна да, до там да заплашва и Вашингтон. А последно, последната им заплаха е, че ако Съединените щати не предадат базите си в Сирия, а на Турция, а... Анкара ще ги унищожи. До там стигнаха. <laughs> И общо взето не ги вълнува щатите, ще си ходят ли от Сирия, няма ли. Те си решили, ще влизат да, да ви освобождават. Ами, аз сега може много да коментирам в този въпрос, но първо... Защото това четат хората в мейнстрима, че да. Турция САЩ освобождава Сирия от кюрдите терористи. Еми, от кюрдите терористи, от ИДИЛ терористи и от... Щеше да освободи Сирия и от правителството на Сирия. Ердоган щеше да отиде в Омаятската джамия да се моли там на Господа, защото освободи Сирия от правителството, своето правителство. Така че тези лозунги мене не ме вълнуват много. А какво се крие а... за тези лозунги? първо Тръмп, преди да обяви, че се изтегля от Сирия, казва на Ердоган, аз ти предавам Сирия. Значи, ся, сякаш Сирия е някакъв багаж, който го дава на Ердоган. Ердоган казва, аз ще освобождавам Сирия от терористи, както сега вие ми, ми казвате. Преди да освободи Сирия от терористи, трябва да кажем и на целия свят, че Ердоган беше, защото Турция, беше първата държава, която почна да вкарва терористи в Сирия това е всичко е в, е, в е, контекста на е, геополитическата игра. Значи, е, Турция била използвана от САЩ, за да бъде унищожена и Сирия, и Либия, и Египет, и така нататък. И когато играта вече е ясна, вече САЩ не ги устройва нали, да работят с турците, вече искат те да навлизат там. Защото, както знаете, че американците не са идвали в Сирия, за да е, освобождават Сирия от ИДИЛ, както казва Тръмп. Напротив, в Сирия има около 2200 войника, американски войници, които те работят за като контролират действата на терористите и помагат кюрдите да могат да се отцепат от Сирия. Добре, време, в българските медии не се обръща внимание пък на сирийската гледна точка. Смисъл, че това така ли ще остане? Просто Турция ще си влезе на сирийска територия, ще започне да се саморазправя с кюрдите. Те, разбира се, си глед... търсят и а, а, своите стратегически цели, а, за да не се създаде един Кюрдистан. Но това така ли ще остане, примерно? Значи, Правителството пъл... в Сирия ще си каже, добре, влизайте, освобождавайте ни. Значи, Едно изявление на президент Башар Асад, който е легитимният президент на Сирия преди две седмици, казва, че Сирия няма да, няма да остави нито един е, войник на, чужди, на чужда държава на нейната територия. Дали са американци, дали французи, дали турци, дали израелци, трябва да бъде освободена. Е, от морална гледна точка, от е, нормите на международните отношения, значи всички тези сили влизат в, на територията на сила незаконно. Значи нито имат мандат от ООН, нито имат покана от легитимното правителство. Единствените, които имат покана, доколкото знам, са Русия. Русия, има и Иран, има и, примерно, Хизбуллах, има, примерно, има дни други сили, които идват от Ливан. От... Но те, те са с... официално поканени. Те са съюзници на сирийското правителство и са добре дошли от целия сирийския народ. Сега, дали са турски бази, дали са американски бази, ако не напускат Сирия, ще има срещу тях съпротива. Но искам да ви кажа, че да не ви Заблуждава много тези, да ни заблуждават тези е, заглавия. Сирия и Русия играха за да има конфронтация между Турция и, и САЩ. Защото САЩ искаха да отцепат една. Част от Сирия да ги дадат на кюрдите незаконно и неправилно и нямат никакво основание, нито историческо, няма никакво основание. И по този начин Сирия трябваше да се бие и срещу кюрдите, и срещу ИДИЛ, и срещу Аннусра, и срещу Турция, и срещу американците. Така че много правилно се умяха и руснаците, и сирийците да създават. Конфликт между САЩ и, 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 и Турция. Някой който е добре. Някой подсказа на Турция, че ако се отцепи част от Сирия в полза на Кюрдистан, това ще се случи и с Турция. Ама не, не, разбира се, това беше плана. Значи ти не можеш, когато казвам за сирийската криза, над 130 държави бяха а, а, единни в агресията срещу Сирия. Ти не можеш да се бие срещу всички тези държави. Така че стратегически, стратегически Сирия игра всичките си карти много правилно и както виждаш, леко по леко се освобождават цялата територия на Сирия. Сега стигаме до Идлиб и до източен и аз имам една военна карта на Сирия, една от многото създадени и разпространени в интернет, още от началото на конфликта. Не казвам, че е най-актуалната. <към> Вие вече ще коментирате. За това да, разбира се. Кой е, какво сега, какво гони в а, Сирия? Сега, а, това е където не е червено, това е лилаво, това е сирийската армия. Значи, долу, долу, където пише Дара, която тази карта е стара. Там, mm -hmm. там са били така, се, така наречена Сирийска свободна армия, вече няма такова нещо. Всичко вече е под контрола на сирийското. Е, зеленото е в Лилаво вече. Аз говоря долу, долу, а, долу, в... долу, долу, долу. Където пише Дара. Там е жълто. Жълтото вече го няма, това вече трябва да е червено или лилаво. Отиваме нагоре, от дясната страна, където пише дерзур, нали, това е зеленото, където е на тези части. Там са били идилци и до реката Ефрат, като я виждаш, значи до река Ефрат всичко вече в ръцете на сирийската армия и под властта на, и, и се контролира от сирийското правителство. Остава единствено на изток от Ефрат, където това е, където оранжевото, mm -hmm. това би трябвало да бъдат там кюрди. И като Сириск, правителство, защото те а, градовете там под контрола на сирийската държава. И горе пише Идлиб. Идлиб са събрани всички терористи от цяла Сирия. Та беше стратегията да ги тъкнат в Идлиб. Те е продължават да са там и да са оградени. Значи, те са там, обаче в момента в процеса се, се активизира много там в Идлиб. Значи в Идлиб имаше. има много групировки, така наречени умерени терористи, така наречени терористи. Терористите тези, които се признават от ОНЕ като терористи, това Джабхат Ан-Нусра е и ИДИЛ. Де факто в Идлиб има Джабхат Ан-Нусра, които са ал -кайда. В момента тази Джабхат Ан-Нусра или Ал-Каида почват да унищожавате всички умерени терористи и по този начин, това е също игра, голяма игра, утре други ден ще бъде целият град в, под контрола на терористите, които са признати от ООН. И вече никой не може да каже на сирийската армия, защо, избиваш, нали, защо избивате умерената опозиция. Там вече има само терористи и се бие срещу тях, както се бие срещу ИДИЛ. Сега и там, където източен, Нека да, има, да където източен Ефрат, където контролират кюрдите, тези кюрди контролират с помощта на американците. Там има 2200 военнослужащи американци. А което в оранжевото? В оранжевото и малко от зеленкото, защото да. това е вече до реката. Изток. Да, до реката. Там има друго нещо. Там има между 6 и 8 хиляди идилци, които там още се крият и американците не дават на сирийската армия да ходят там да ги избиват. Това трябва всички да го знаят. Така че думите, че САЩ там, за да унищожават идил пълен фалс и това не е вярно и много пъти сме го коментирали с вас. Какво правят тези 6-8 хиляди идилци? Защо не позволяват американците на сирийската армия да стигнат до тях? Така че е, това е, е един от косовите на САЩ, който вече трябва да казваме, че стратегията на, на, САЩ, а не на Тръмп, защото трябва да ги различаваме, стратегията на САЩ в Сирия се провали. Нито правителството паднало, нито Сирия е, ще разпадне на няколко държави, нито руско влияние ще се унищожи. А защо от ги различавате Съединените щати и техния президент? Ага, сега трябва да казваме. Аз, според мен, е, според мен, е, Тръмп идва отвън системата на САЩ. Значи Тръмп идва по мое мнение, от, то, от това а, антивод на американската политика, външна политика, до сега, и, и в част от и вътрешна политика. Тръмп в предизборната си кампания спечели много гласове, като казва, аз ще се изтеглям, ще изтеглям м, моите войници и от Сирия, и от Афганистан. Какво и, и до днешен го казва, обаче нещо го спира. Да, да, да mm -hmm. това, значи това от една страна, той не иска да воюва навън. Тръмп казва, че Башар Асад не е мой, мой враг. Моя враг са идил. Идил, които са създадени от САЩ. Де mm факто -hmm. той излиза извън, а, а, срещу системата, която до, до неговото идване на власт, която властва в САЩ. И аз лично, като гражданин на света или като сирийски гражданин, на мен ми харесва такава политика. Той да се гледа работата в САЩ и да оставя другите държави да живеят както те те намират за добре. Американската политика до идването на Тръмп пазира на агресия срещу други народи. Независимо дали са в Европа, дали са в Азия, дали са в Африка, само че във всяка, във всяка точка от света, от нашия свят, свят, имат различна политика. На едни места искат да налагат демокрация, на други места искат да правят нежни революции, на други места искат да прашат войниците си. Тръмп идва с друго виждане, което на мен ми харесва. Иска да връща американските сили в САЩ, иска да е, обръща по-голямо внимание на економиката на САЩ вътре в САЩ, а не да налага се си сила на други държави, за да всмуква техните пари. Макар, че той го направи с Саудитска Аравия, но много умело. Казва, дайте ми, пари, дайте ми пари, те са му дали пари. Сега, Питахте ми преди малко, че той променя нали, своята политика и нали, изказване. Той е принуден, защото, както ви казвам, той е извън системата. Дълбоката държава в САЩ не му позволява да, да, ми, да, да върви с неговите планове до край. Затова казва, аз изтеглям от Сирия, но има, имаше натиск. Той има интерес от две неща. Първо да осигурява пари за вътре за САЩ, които ги взима от Саудитска Аравия, от Катар и от тези държави. А второ иска подкрепата на ционистското лоби, за да не го казвам като еврейско лоби, защото това е неправилен израз. В САЩ има много евреи, които са против тази система и против тази агресия навън. Така че ционистското лоби в САЩ е много силно. И те държат а, економиката и могат да влияят на него. Той чакаше, докато минаха междинните избори, както се спомните, и след това взима решение да от Сирия. Да се си изтегли от Сирия. Миналата година, в началото на миналата година, той обявил, че САЩ са загубили 7 трилиона долара от 2001 година до 2018 година. Тоест, от са нападнали Афганистан, после Ирак, после Сирия. И казва, че в Сирия са загубили над 700 милиарда долара и всеки месец струва а, при, а, окупацията на част от Сирия на, америка, на американците над 70 милиона долара. Де факто човекът не иска да остане, иска да, да се пребира в САЩ. И да се спести тези пари. И, и, и да... освен парите, извинявам се, само да продължа бързо, а, американските войници в Сирия са заобиколени вече от всички страни. Де факто, се, като се свърши и с терористите в Сирия, ще има съпротива и срещу американските войници в Сирия. И ако много добре помните, че 500 000 американски войници са били в Ирак, излязаха победени. Значи, когато има воля на един народ, САЩ не могат на сила да останат там. Така че много по-добре, че ги пребира, за да няма жертви и от двете страни. И аз приветствам неговото решение. И да завършим с това с Ердоган. Дали ще се втурне в това приключение срещу кюрдите на сирийска територия или по-скоро отново са приказки такива, които са Нали, нали не забравяйте, че, народ? че Турция е, е, е може би втора или трета Защото сила в Защото той в един момент забрави, че Асад му е съперник и враг. Той Асад никога не му бил съперник и е враг. Той го създава като враг. Напротив, Асад му беше най-добрият приятел. Да, да, значи на обяд са били в Истанбул, на вечеря са били в Дамаск. Беше му най-добрият приятел. Da. В един момент той <coughs> реши, че Асад е, е... е... е лош човек, е... Е... такъв диктатор. Сега вече забрави за Асад и... и проблема му е кюрдите. Обаче пък са на сирийска територия. Значи кюрдите, да ви кажа, кюрдите са допуснали огромна грешка. Значи, докато Сирия беше в тази голяма криза, те тогава решаваха, решаваха да бъдат. А, и те в, в а, лагера на агресорите срещу Сирия. Mm -hmm. значи, те искаха да се отцепат, докато Сирия се бори срещу тероризма. Така че направиха голяма грешка. Между другото, трябва винаги да се разграме разграничаваме. Не се кюрди, а част от кюрдите. А тази част от кюрдите не са само сирийци. Има кюрди от Иран, има кюрди от Турция, има кюрди от Ирак, които се бият точно там, където в момента То, говорим. Тоест тази част от кюрдите, която визирате, освен проблем с Турция, има вече проблеми с Сирия. Обаче, да ви успокоя, след като разбраха, че Трамп ги изостави, те в момента имат връзка с сирийското правителство и това е най-разумното, uh -huh. за да влезе вече сирийската армия там и по този начин Ердоган вече няма да влезе. Значи, виж, ако, ако хирдите е, ще настояват да се отцепат, те ще имат проблем не само с Турция, но и с самата Сирия, защото тази територия не е... И е, тя Ирак не е, доколкото има, е не, е, Ирак, да, тя но... е не е, тяхна територия. Те са, би, <към> те са дошли в Сирия преди 100 години и сега искат да се отцепят. Така че най-добре и най-разумно тази част от кюрдите, които искат да се отцепят, да влизат в, в, в разговор с сирийското правителство, да допуснат сирийската армия и те ще станат част от сирийската армия. И по този начин Ердоган вече няма къде да влиза нито в Сирия, нито в Ирак. Добре. Благодаря ви, господин Ебърхим, за, да за това благодаря. участие.